Аз ще тръгна малко напред, че да ви... Да не умирате ви. Не дейте ги... Моля ви се. Се внимай, брат, така как се вървиш. Па той цитува като Играм на терминатор. моста, бе, деба. Лек. Браво. Дали ще можете ли го скочи? Добре, сега като ми гръмна. Бели. Браво, Явка. Пръстрай. Момчета, давайте, аз ще го скоча. Добре, как? Ако умрете и трима... Добре, сега Владко, ако умре, почваме на ново, човек. Добре, Айде, как ти стана това? Как трябва да го скочи? Еми, некой от вас гръмна моста. Некой се изсипа. Да минам нивото без вас, брат. Бели птици. И куршуми! Знаете ли какво? Аз ще убия мобовете, за да не гърмите моста. Капка вино над пръста над нас. Де, това да Бе, почнем. ти- Явка, ти знаеш какво трябваше да направиш, бе? Трябваше да я И снимаш на за гроба клипче, брат. 300 курви доведете. Бат, аз после мога да сваля целия стрим, Абе, брат. това Бориската. Добре. Ма тази Чай сега, песен, аз почвам да ги трепа, тази песен е за него. И на гроба 300 курви доведете. Не го стреляйте от вас, брат, не го стреляйте. И една да се разреве. Да се насере. Стойте сега, стойте. Не стреляйте, не ги стреляйте, Ице, не стреляй. Кой стрелна? А те бе. Кой стрелна? Не знам, стой сега ще ревайвна Влади, тук трябва да скочиш, брат, тук трябва да си внимателен. Знаеш какво? Качи ми се на главата, има ползва и за рампа. Чакай. Внимай обаче как се качаш. С контрол, натисни контрол. Мале, това ще е скандално. Натисни контрол, това скочи върху главата ми. Така, изправи се. И скачай. Трябва да скачаш на другата такова. Браво е, пожарна. Сега ще дигна явка, брат, искам да седиш неподвижно. Опа, съвсем се види. Браво! Жив си! Сега много внимателно отиди при момчета. Айде, влизайте от стаята. Какво направихме ние, бе? Ние направо... Чакайте, бе, Да. чета! Затворихте го. Момчета, заебахте ма! Ама затворете другата врата, бе! Как да ти Това ме отворим? оставихте, бе! Ще ме изяде някой! Давай, Да те ядат. чакай сега. Айде, готово. Ице, идем. Ако се отвори вратата. Бека, оставихте ма и той нашия. Отидете, събирайте броня. Ице не точи цялата броня, бе, брат. Кой е сега за бронята? А? Води. Не, явката, че с най-малко. Готов Е, си. то па толкова си... Зачакай, ако искаш. Нема. Айде, отваряй тук. Добре, айде, давайте, аз съм на 100 броня, така че няма тяло. Дайте се изчакам. Явка се. Дай. Давай. Ице, аре бе! Пинга ми 200, бе! Това не мога да убият така момчетата. Вижте, това отгоре е ракета. Трябва да активираме ракетата, че да го изпържим. Давай, айде, активирай. Дайте обаче, моля ви. Леко ви не оттрете това. Постреляйте, това реагира на звук. Не мога не да го. убиете. Еми ето звук, стрелям, бум. Ама то... Звука е по тебе. Това ни е баба мамата са. Не знам. Абе, вие къде сте? Пичове, аз си умрех да уева. Ема така е като вързаш ице. Бегай. Брат, чакай, че не съм ти На казал. играта ми лаги! Главата ти лаги. Влади, контрол, брат. Искам да лазите тук и двамата. Явка, ти къде си? Ето ма тук. Аз хил ли ме направо? Ай, аз нямам. Ама не мога където такива, бъде. ти гръмна бе, брат. Виж, че няма тяло, бе. Ето ма ми так. Явка, искам да фърлиш бомба долу ниско при тех. Искам да фърлиш граната долу ниско при тех. Влади, ти бъди готов да стъп. Давай на стълбата и слизай долу. Слизай долу, слизай при Влади, слизай. Аз ще фъркна граната.
Долу са. Ой, те тук във вратата, тук при вратата. Вижте къде са. Вижте ма къде са. Мгм. Седете ма. Идвам. Явка. Ще бил на 5 пирака на шея. Ходи, влезни на вътре. Готов. Дайте са насам. Дали тук някъде ще има да ревайвне митото, бе, да е? Ръчка. Сам, док те люби Други неко, ти Ей. си за мен си Ти. само. Леко, А за мен е само че са. тук, леко, че тук ще гръмнете мост и ще стане една... Не, това е там. Айде ице, да си жив и здрав, моето момче. Чакайте го, чакайте Жив го. съм, бе! Мали. Хилвайте го, хилвайте, че умре момчето. Да сте ми живи и здрави. Стигам от толкова. Не е патрой на помпата, пичове. И аз не. Чакай да видя колко имам път. Имам. Чакай да ти дам 24. Не, дай ме един път, штракника един път. Даде. Чакай стой. Я помпа па не да го еба. Ице, брат. Добре. Ео, айде, Ице, назад си, брат, назад си. Грешната посока си, Ице. Надолу ли сме? Драже, не си парал за моят интернет, бе, да еба. Кой ще е първи, бе? Айде, атака. Да те бия с Маркуч от Скачите пералната. смело, бе, скачите, бе. Тия стоби ги няма за нищо, той е направо през парапет. Паднах! Некой трябва махилне. Видяхте ли ми трупа долу? Да, падна враз мен. Десен бутон с аптечка. Аре, игай са. Така, сега. Некой хил, Гачо, що ми благи. некой хил. Момент, чакай. Кой да хилвам? Не, готов съм. Готов е. Айде. Аре, вид се качи се на тъпата тръба, бе, брат. Лего. Че не знам коя е посоката, така че аз лова на десно, некой да лови на лево. Пожарна, тръгай с мен на десно, брат. Айде да се Добре, не, цепим. в другата посока сме. Добре. Вие ме оставате сицо. Добре. Ама не падай, ходи по тръбата ходи. Той лево също чеки, брат. Бах да крокодил. Ти давай на лево, брат. На лево е свитачка. Пак толкова крокодил. Насам ли сме? Да, Какво ама трябва да става, скачите по стълбата. Ето я стълбата, по нея съм. Давайте, аз... Ключе, моля кил. Ми так, че ключе, моля. Ама аре, Еди! Чакай! Как се надвива, брат? Ма много бързаш! Ползвай контрол, ти казах! Помощ тука, помощ! Идвайте! Чакай, че трябваше го хил на този господин. И в пожарната падна. Чета, не бързайте тука, за никъде не бързам. Я чакам тези... Аз ги избих, брат. Момчета, какво правите, бе? Не! Отвори. Рейце! По-бързо, моите момче. Да, изорвай ми така. Давай, вярвам във вас. Вие можете да качите една стълба. Да, могат. Бегай оттам, Ице, бегай оттам. Айде, бе! Особено Аре, и води. Владко, вярвам, че може, майцо. За малко пребеш работата, Влади. Само, чакайте да отида да взема патрони, че па няма. Некой има ли? Аре, Одийцо. Ауди, бе. Имате ли нужда от патрони за автомата, бе? Не, аз имам. Аз нямам, аз имам 60. Аз имам 561. О, я патрона дай за малко, че дай, че няма никакво. Иди. Дай малко, бе, да. Е след така, като ходя да обирам патроните. Мазен цигани си, да еба. Ти си Не. по-добре от циганите. Не де да лъжиш. Ние слизаме надолу. Леко! Сега искам Чакай! който е най-долу. Той, който е най-долу, искам много внимателно да се качи по стълбата. Да се качи. Що? Искам да се качиш много внимателно по стълбата, брат. Значи ко, изключи го. Вижда ли мога го изключи? Изключи го. Сигурен ли си?
Да, изключва го, че май за да Абе. се забавят оборот. Добре, стойте Давай, така, давай, стойте давай, така. чак. Стойте така. Ице, ако искаш ти го включиш, брат, трябва да го включиш много бързо да се качиш по тази стълба. Чуеш ли ме? Сключвай и бегай. Давай! Нещо Ево, май... мъжко. Момчета, гледайте сега внимателно, гледайте. Ей ти как ще слезеш? Къде си е бах крака? Брат, разберете. Гледайте ли сега Яваш внимателно. така. Яваш ли скоро камерата на бържия? Ми так. Айде, шо. Абе, Къде отида, бе? Какво е, Ицо? Ще горе, брат, кама значи, гледате, направо е така, да гатак назади. Абе, Толкова то къде се качи, как се качи горе, бе? Да Чекайте, бе, скачате това духа, бе. Скачате, бе. И? И сега сме тук. Ага. Чета. Ударя. Я чакайте да ви дам патрони за автомата, момчета. Я си изведете автоматите. Явка, колко патрон да си имаш, бе? 0. Охо, това трябваше да ми кажеш. Окей. Искам в моя памет да ги е вече описал от всекъде. Да ги убиете. Стига ми так, стига. Ево тук. Чай не съм. Там отзад. Окей. 120, добре. Ами так. Пак е живе. Викам в моя памет да ги отрепете тия. Ще ги избием спокойно. Готов съм. Правя го, брат. Хлебарките ще ги стъпкам, честно ти казвам. Гледаш сега какво За става. мен... Искам за мен да умреш. Да умирам ли, бе? За- Добро. Да се бориш за мен. чапа, за ито да мреш. бориш за мен. Айде. Си. Фюл. Включихме ли ги? Сега трябва да включим пауъра и пак трябва да минаме през она гад. Дева, нейната майка, дева. Дали, бе. Така. Така, бе, брат. Аз съм влюбил толкова. Тая игра каква ги на 160. Тук нека Точно трябва Тая да игра ревайв, каква ги на да ревайвне 160 Мицето. херца. Чакай, бе. Тук трябваше да има... Мице, брат, не мога да ревайв. Моля ви се, не стреляйте, умолявам ви, защото ако кръмнете това... Ще я бахти филма. Паква! Хайде, бе. Момчета, ама аз нямам гранати. Аз имам. Кажете ми, че имате гранати, Да, как да ти Имам, дропна? да. Я ми фърлете 2-3. Как? Аз ще ти фърла 2 и... Един път го штрактете, то дава по 5. Не е верно, дава по една. Айде, фърлите ми по още една тогава. 4. Готово. Стоп. Така, стойте. Вижте ли, че у нея горе ги разсеват? Много деликатно искам да се предвижда. Като ви кажа, спирате и не мърдат. Така, искам да застанете до стълбата и да сте готови, просто слезнете. Казваш кога? Яре, бе, дева, не мога на... Стоп. Слизайте. О! Така, давай лекче. Отивай към вратата. Ей, Отивай към вратата. шит. Давай. Шит. Майко, някой... Шит. Контрол или с shift? Или с контрол или с shift? Да го скачаме ли? Там ли сте двамата? Да. Дама сме, обаче тук е... Тук е разбито, некой го е грамнал. Момчета, а вас в това хич не ви била. Нищо. Давай от тебе. Аз ще клекне така, вие ми се качете на главата и скочете. Я. Ама леко си не удариш главата горе. Добре. Дай, Вали. Дай. Валика ще ме бутнеш. Чакай. Контрол. Не, просто скочи върху него. Ти върху мен и натисни контрол. Ади. Давай. Сега лекичко. Прави се и скачи. Браво, бе. Добре. Ох. Много ги обичам тези скопове, брат. Лайке му! И момчета продължавате без мен. Ама ние сме долу и сме живи. А ние не можем да се качим, то там е проблем. Радиацията ме убива.